Galaxy S20 Ultra е най-амбициозният апгрейд в портфолиото смартфони на Samsung досега, като повечето от най-впечатляващите му характеристики са съсредоточени в камерата. Името Ultra обаче засяга всеки аспект от това устройство, започвайки с дисплея, преминавайки през конфигурацията и стигайки до солидната му батерия. А между другото и физическите размери, те също са Ultra. Как се представи смартфонът през дните, в които го използвах като свой личен телефон, кои за мен се оформиха като най-силните му страни и кои са нещата, които по-скоро не ми харесаха, ще ви разкажа в следващото видео. Започвам с дизайна и размерите, защото Ultra-та започва още от тук. Става въпрос за наистина огромен смартфон, който трудно се използва с една ръка и не стои удобно във всеки джоб. Samsung направиха революция с размера на дисплеите преди години с серията Note, а сега Ultra изглежда е новото им предизвикателство към пазара. 220 грамовият телефон има алуминиева рамка и покрити с Gorilla Glass 6 тъклен лицев и заден панел, като корпусът е с висока защита от прах и вода. Дисплеят е с много фини извивки, което е изключително интересно, защото преди години тъкмо Samsung бяха тези, които наложиха на пазара смартфоните с извити дисплей, а сега са първите, които сякаш оставят тази визия в миналото. Честно казано, това ми харесва, тъй като освен чисто естетическа, от това решение нямаше никаква друга полза. Пък и е дързък ход на фона на всички китайски компании, които не само поеха по пътя на извивките, а дори стигнаха твърде далеч с изцяло преливащи към двете страни дисплеи. Ключова промяна в дизайна е и липсата на 3,5 мм жак за слушалки. Това за някои потребители може да е недостатък, но предвид все по-бързо развиващата се категория на компактните бежични слушалки, беше логично да стигнем до тук. От друга страна е интересно, че Sony бяха последвали тази тенденция, но с последния си флагман Xperia 1 Mark II отново предлагат 3,5 мм жак. Като цяло за дизайна на Galaxy S20 Ultra ще кажа, че за мен е един от най-скучните на Samsung досега. Скучни са и цветовете, в които се предлага моделът. Сиво и още по-тъмно сиво. И това не важи само за този модел, а за цялата серия S20. Не бих казал, че визията е кофти, просто няма нещо, което да каже, че ми допада изключително или отличава устройствата. Освен това, не съм сигурен защо компанията следва стратегията да пусне модели от среден клас, след което да обяви и флагманите си със същия дизайн. Визирам Galaxy A51 и A71, които могат лесно да се объркат с S20, но дори те имат по-разчупена шарка на задния си панел и по-интересни цветове. Дизайнът обаче е нещо крайно субективно, така че преминавам нататък и идва ред на дисплея. Дисплеят, който е с огромни размери и диагонал 6,9 инча, повече дори от най-големия Galaxy Note досега. За да изберете Galaxy S20 Ultra за следващия си телефон, трябва наистина да искате устройство с много щедър диагонал и да планирате да го използвате по предназначение, защото в противен случай нито инвестицията в него, нито неудобството от габаритите си струват. Гледката от този 6,9 инчов Dynamic AMOLED дисплей е зашеметяваща. Цветовете са живи и богати, черното е наистина черно, а гледането на филми и сериали в движение добива нов смисъл. Топ моделът на Samsung все така поддържа Quad HD Plus резолюция, но има нещо ново, което може лесно да ви накара да се откажете от нея и да преминете към Full HD Plus. Говоря за опреснителната частота от 120 Hz, която корейците въвеждат за първи път с този свой смартфон. Ползата от нея е, че движенията по екрана стават по-гладки и без лекото размазване, което иначе имат масовите 60 Hz дисплей и което всъщност до сега може и да не сте забелязвали. С тази два пъти по-висока опреснителна частота, апаратът реално не става по-бърз, но се усеща като такъв. Трудно е да ви покажа каква е разликата между 60 и 120 Hz в това видео и определено трябва да проверите на живо, но категорично бих казал, че е приятна глезотия за окото, която ще виждаме все по-често в съвременните смартфони. Споменах обаче, че заради тези 120 Hz ще трябва да се откажете от Quad HD Plus резолюцията. Това е така, защото по-високата опреснителна частота е достъпна опция само ако сте избрали Full HD Plus резолюция. Причината за това вероятно е опит да бъде спестена батерията. Честно казано ми е трудно да забележа разлика в резолюцията, така че категорично бих предпочел 120 Hz. Смятам обаче, че Samsung трябваше да даде възможност потребителя да настрои сам дисплея на смартфона си и добрата новина е, че в бъдеще такава опция може да има.
Говори се, че се готви софтуерен апдейт, който ще позволи настройка за 120 Hz при Quad HD Plus резолюция, но това за сега са само слухове. Дисплеят на Galaxy S20 Ultra е и с нов 240 Hz тъч панел, който пък прави екрана още по-отзивчив на докосвания и е още нещо, което създава усещане за по-пъргава работа на устройството. Иначе в екрана е вградена още предната камера, която е с 40 мегапикселов сензор, както и скенерът за пръстови отпечатъци. Той изглежда работи много сходно с този при Galaxy Note 10 и за съжаление не се забелязва някакъв съществен прогрес. Е, има и опция да използвате въпросната селфи камера за отключване с разпознаваща лицата технология, което работи далеч по-бързо, макар и да не е чак толкова сигурна защита. Така стигам до камерите, най-вълнуващата тема при Galaxy S20 Ultra. Смартфонът използва чисто нов 108 мегапикселов сензор на Samsung, който позволява да правите 108 мегапикселови снимки с размер на файловете над 20 мегабайта. За разлика от първия 108 мегапикселов камера фон, Xiaomi Mi Note 10, тук няма такова дълго мислене при правенето на кадър, но все пак ще усетите миг забавяне. Тези 108 мегапикселови снимки са полезни, ако след това бихте изрязвали участък от кадъра и наистина ви е нужна толкова висока разделителна способност. Така или иначе, далеч по-практично и разумно би било да изберете 12 мегапикселовия режим. При него влиза в действие технология, обединяваща цели 9 пиксела в един, с цел по-високо качество на кадрите, особено при ниска осветеност. Снимките с Galaxy S20 Ultra действително са чудесни, с широк динамичен обхват, много детайли и по-скоро точно цветопредаване. Има проблеми при обработката на снимки с лица в тях, а също и с бягащия автофокус при видеозапис, което е кофти, но те смятам, че ще бъдат адресирани и коригирани с софтуерен апдейт. Другите камери в четворната конфигурация са 12 мегапикселова с 120 градуса ултра широк обхват, 48 мегапикселова с перископна система за приближение и 3D ToF сензор. Оптична стабилизация има при камерата за зум и при основната 108 мегапикселова камера, която между другото има широка бленда F1.8, но е загубила способността да я променя спрямо околната осветеност, както беше при досегашните модели на Samsung. Един от козовете на Galaxy S20 Ultra е прословутото стократно приближение, наречено от производителя Space Zoom. Този Space Zoom всъщност е комбинация между 4-кратно оптично приближение и цифрово такова, така че очаквайте загуба в качеството. В интерфейса на камерата зумът е предложен в удобен вид с малки стъпки от 2, 4, 10, 30 и 100-кратно приближение. И въпреки, че при 100-кратното е почти невъзможно да направите нормална снимка заради многото шум и треперенето на кадъра, 10-кратният и дори 30-кратният зум са съвсем адекватни и с тях могат да бъдат постигнати много стойностни кадри, дори от ръка. Продължавам с видеозаписа, който вече достига внушителната 8K резолюция. Още една wow екстра на Galaxy S20 Ultra, която обаче лично по-скоро бих избягвал за ежедневните си клипове. Файловете са изключително големи, ограничени сте до 24 кадра в секунда, а стабилизацията не е активна. Разбира се, всичко зависи от това как и с какво предназначение ще снимате клиповете си и ако имате 8K телевизор, защо пък не? А и от 8K видеото можете след това да извадите 33 мегапикселови снимки, което е супер! По-ценна за мен обаче е възможността за видеозапис с 4K резолюция при 60 кадъра в секунда, както и подобрената стабилизация Super Steady, която обаче е достъпна само при Full HD. В камерата на Galaxy S20 Ultra е пълно с купища екстри и различни режими на снимане. Със сигурност хората, които обичат да се ровят в настройките и да експериментират в фотографията, ще оценят това устройство и цялото разнообразие, което осигурява за творческите им подвизи. Харесах новия режим Single Take, при който натискате спусъка веднъж, движите камерата десетина секунди и след това получавате цял куп различни снимки, клипове и GIF анимации, заснети с всички камери на смартфона. Това нещо би било полезно, ако например сте на рожден ден или в друг момент, в който се чудите дали да запишете кратко видео или да направите снимка. Тук ще се върна за малко на предната камера, която използва нов 40 мегапикселов сензор и предлага технология за обединяване на 4 пиксела в един. Селфитата с нея са наистина чудесни и ако често ги практикувате, това е вашият телефон. По-смисленото приложение на тази камера обаче е за селфи клипове, ако например правите влогове. Тя също записва 4K видео с до 60 кадъра в секунда, което е рядка възможност.
В софтуерно отношение Samsung продължава да надгражда своя интерфейс One UI, който тук вече е версия 2.0. Бих казал, че харесвам почти всичко в него, като най-вече оценявам интелигентния начин за улеснение работата с една ръка, при който най-горният ред в списъка с настройки или шорткъти просто се изтегля допълнително нагоре, така че да бъде достигнат по-удобно с палец. Е, във всеки случай не бих казал, че S20 Ultra е смартфон за ползване с една ръка, но все пак в софтуерно отношение поне са положени усилия в тази посока. Разбира се, операционната система, както приляга на флагман, е най-актуалният Android 10, а една от новостите е унифицираната жестова навигация. При нея връщането назад вече става с плъзване на пръста от ляво или от дясно към средата на екрана. Супер, но това е много неудобно движение заради инсталирания поначало протектор върху дисплея, който леко задира пръста. Така или иначе, ако не успеете да свикнете с това, алтернативно бихте могли да минете към управление с виртуалните бутони на Android. Така стигам до конфигурацията, която се базира на чисто новия премиум чипсет Exynos 990 на Samsung. Той е в компанията на 128 GB вградена памет и цели 12 GB RAM, а комбинацията от всичко това е не само на топ ниво в момента, но гарантира и адекватна работа в следващите няколко години. Наскоро, между другото, направих видео за моя Galaxy S10 Plus и как се представя той след 10 месечно ползване, така че ако ви е интересно, ще оставя линк към него в описанието. Истинската Ultra на Galaxy S20 Ultra обаче е в още по-напомпаната му версия с 16 GB RAM и цели 512 GB вградена памет. И в двата случая, между другото, има и microSD слот. При батерията Samsung са се постарали да вдигнат сериозно летвата и да демонстрират още веднъж какво имат предвид с Ultra. Капацитетът ти е цели 5000 мАч, което е повече от всеки друг модел на Galaxy S до сега. В комплекта е включено зарядно за 25W зареждане, а отделно може да закупите такова за 45W зареждане, но според някои тестове разликата не е чак толкова сериозна, така че можете спокойно да останете и с това в кутията. Все пак се надявам корейците да започнат да предлагат по-бързо зарядно в комплекта на смартфоните си. Ако не с тази серия, то поне с високопроизводителния Galaxy Note. Поддържа се бежично зареждане, което запълва голямата батерия за под 2 часа, а има и обърнато бежично зареждане, с което можете да заредите друг телефон или по-скоро аксесуари, изискващи по-малко енергия. Моят опит с батерията на Galaxy S20 Ultra е по-скоро добър. Изкарвах цяло денонощие с усилен тормоз, а в дните с по-умерена работа или просто нормално ползване, постигах дори 2 дни. Накрая ще спомена, че звукът от Galaxy S20 Ultra е супер качествен, много богат и доста силен, като апаратът предлага стерео високоговорители. Няма вече жак за слушалки, а в комплекта няма и преходник към такъв, защото може би се предполага, че или имате от предишен телефон, или просто вече сте преминали към бежични слушалки. В кутията все пак влиза модел на AKG, който се включва в USB Type-C порта. В заключение ще кажа, че Galaxy S20 Ultra е супер напомпан телефон, който заради високата си цена, а и заради масивното си тяло и огромни размери, ще бъде запазен на територия за по-тесен кръг хора. И това е окей. Аз лично, например, бих бил склонен на компромиса да избера по-компактния и по-достъпен S20 Plus, макар и без 100-кратен зум. Приветствам все пак решението на Samsung да предложи подобно устройство с купища екстри дори повече отколкото бихте поискали. Стократното приближение в камерата може да не дава най-добрите резултати, но пък 30-кратното е страхотно. 8K видеозаписът определено не би бил полезен за всеки, но е крачка към бъдещето и все някой някога трябваше да я направи. Топ конфигурацията, батерията, звукът и изключителният дисплей са други ключови преимущества на S20 Ultra, които допълват профила му на едно от най-атрактивните устройства на пазара днес. Дали обаче е подходящ за вас, ще прецените сами, а аз се надявам с това видео да съм ви помогнал за решението. Това беше моето ревю на Samsung Galaxy S20 Ultra. Както винаги ще се радвам, ако видеото ви е харесало, да ударите палец нагоре и да се абонирате за канала, а много скоро очаквайте и следващото ревю от Nixon Bao.